Просто хора, днес сме в балота и реших да снимам. Да, ето балота. И защо не си варя револвера? И да. Ето ги блоковете, много хора оттам обичат да кампят. И аз след малко ще да там. Но първо да го отнем. Не съм бил толкова много път. Между другото, това ми е първи път на балота. Тъй че... Мони ще да си изкара оръжие. Изкарахме го. Дано да има лут, тъй като ще садна. Ако няма лут. Намерихме първото ни убито зомби на балота Арфилд. Yes, има лут. Тук. Добре, намерихме някакъв лут. Само да, ако намериме голям бакпак, си скифим. Добре, така балото, молите. Голям бакпак. Какъв е този изпълнител? Изпълнител за калашника. Добре, аз си намерих. Какво е? Това е изпълнител за АК. И голям бакпак. И окей. Малко саднах, но няма проблеми. Лутна. Също много хубав лут намерихме. Това е скъвто лутар съм, бате, взимам всичко, дет ми падне. Да, по-хубаво ръкавици ми. Тук има нещо, което не знам какво е. Не ми трябва. Що ми силно не ми трябва. Между другото, сгреших за това място. Мислех, че няма хубав лут, обаче съм сгрешил. Доста е хубав лута. Даже прекалено хубав. Такъв бакпак само в милитари бейсове и аеропорт се намира. Като за първи път съм добре изненадан. Да. Тъпото е, че има само 2 хангара. Обаче много маки балота. Балота. Аз не съм учил днеска. Без кефа. Аз по принцип не уча пък. Трябва да разтуря чантата. Може да мисля, че уча. Сега намирам М4. Язвате. Това е комплект кутия за патрони. И вече можем да слагаме патрони вътре. И ще сложа тия. Да. Ще взема, защото... пък няма да взимам. Сам хади място. Кой това сега? Не сега да видя. Патрони за револвер ще ги взема. Казва, че не се оглеждам. Само газ. Патрони.
за Мосин. Ще ги взема, защото съм на червено. Като цер. Ресен. Пиоскопове. Ще си взема един, защото може да претрава. Това е Blaze Double Rifle. Ще го сложи това да видя как е неща. Или не, трябва да махне и газ маска, феле, стига. Ахай са. Ти идвай. Ето ги да си макифи. Green backpack. Green backpack. Скачи, защото аз съм не, че видях нещо прекалено. Не съм. Така трябва да бъдем много внимателни. И намерих голям зелен бакпак. Голям кип. Обаче сървъра почна да се пълни. Махай сала. Баси кефа, първи път в балота доста айтемки. Ако не ми влезе в чантата, компаса и това е. Взимаме. Гледам малцина. Чакайте, ще обиколим, ако намерим хантинг. Кросбол. Много хубаво. Кодва. Патрони. За АК ще ги взема. Тъй като може да намеря АК. И ако намеря АК, взимам АК. Тъй като е автомат. Да дразни ги приятел. Речи ти. Чакай, резах си пил. Като за първи път в балота много хубав ход. А иначе другите айтеми, които са по мене, съм ги взимал не от летища и военни бази, ами от обикновени къщи. Green Raincoat е от обикновена, само да кажа. Хангарите. Любимото ми място вече може да се каже. И може да се намери М4. Обаче, хубаво място за лот. Може да намеря Long Range. Хубав, който ще от мое демейдж. И затова идвам да проверя. Много яко. Бакпати. Атлас байпот. Атлас бипот. Обаче, за кой не мога да го сложа на Мосина? Какво трябва да нямам път? Не знам за кой не мога да слагам Атлас байпот. Да. Още хидратиране. Лутвам и отивам към най-хубавото място за лут. Бараките. И... добре. Когато играта не лъжи за FPS-а ми. Падна до 5 FPS. Епипен. Говорим. Just kidding me. Такой е код. Ще го взема. И ще го хвърля. Това не е за код. Взимам ги. Това са за спотер. Да, това е за Спортър 22. Един приятел много обича това оръжие и ще му ги запазя. Тук моя кета ми. Чайте сега. Огледаме работи и неща. Сега. Нищо. И ако е така.
Садва. На кафе. Чата пълна. Не го еде. Ти какво си? Там так искаш. Ходи. Ние запълно гледаме по левата, Един грин спрей вече. Трябва да. Аре. И газ маската заебавам и всичко. Надвам се вътре пълното. Трябва ми само един зелен спрей. И да не умра. Тичам към бараките. Лутнах бараките, лутнах аерпорт. Даже един патрон не съм изстрелял. Как се кефавате? Някакси просака в некив. Горкия. Докато се обърне. И нещо друго. За първи път влизам в барака. Първият ми път, когато влизам в барака. Ака, мой блокбастер. Брат, намери си калашник. Не знам къде има изпълнител. Какъв кеф. Калашник, си калашник. И като има път. Махайте се. Патрон, майка ви. Имам си яка, която не мога да сложа, Ти, брат, какъв съм кеф. Какъв кеф? Я ти сна. Окей, смятам тука. Не, ще лутна и другата барака пред вас. Смятате ли какъв ми е кеф? АКМ. Ако е пълнител 6 само сера. Бъди кефа съм. Чакайте да си го чамбърна. Един патрон. Леле.
Добре, много се кефя. Кара го палец. СКС. Кой няма да взема? Пълнител за... Това е. Но не за мен. Окей. Чем да взема пълнителя? Окей, смятам това да е всичко от мене. Айде, бъба.